Погледни, погледни, имам две очи. Виж, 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 имам две уши. Хей, хей, хей! Имам си уста. Пам, пам, пам. Имам си носле. О, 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 пам, пам. Имам си ръце. Пляс, пляс, пляс. Имам си крака. Хоп, хоп, хоп. Хайде да броим. Един нос, една уста, две очи, две уши, две ръчички. Пляс, пляс, пляс. Троп, троп съм с крака. Ей така, ей така. Чисти ръчички. Пляс, пляс. С сапунки водичка мия си ръчичките. Мия си ръчичките. Бели зъбки, бели зъбки. Мия ги с четка. Мия си зъбките. Мия ги с четка. Мия си лицето с вода. Мия, мия, мия аз. С чиста кърпа подсушавам си лицето. Подсушавам си ръцете. Хайде сега да покажеш къде е твоят нос, къде е устата. Покажи с пръстче устата. Къде са ушичките? Браво, браво на теб! Пляскай с ръчички, пляскай.